правиш такова, бе? Ще возите на такова? Ай, бе, без такси ще минете. Бягайте, бягайте, бягайте. Бягайте таксито. Матай, Мацко, аз вас ще чакам, детите. Айде, сир, опа. Ате. Той сега пак няма тръгне. То да не е луд да тръгне се. Както до адреса, където такова го бута. Ате. Ма оня стои отпред. Опа, те са пред тебе, тя. Спъната. Какво ще правим тъй? Ще тръгне ли? Тръгнем 6 такси тук. Чай, ти не може да затворят врата. Сега ще го путна. Назад. Аде. Назад, напред. Сега се пак да бутна. Да го бутна ли? Не, че. Внимайте. Да не влиза по-добре. Бутни си такси. Смори се и седна. Не, много хубаво. Слайд, давай. Да. След малко Славчо. Седи кила и сега чукай те се апарата отказаха, всичко отгоре. Те се отказаха и се тръгнаха. Казах.